Референдум за независимост се провежда в иракският автономен район Иракски Кюрдистан. Право на глас имат 5 милиона и 600 хиляди души. Допитването се провежда на територията на три иракски региона в северната част на страната. Изборният ден започна в 8 часа българско време и ще продължи около 10 часа. Местният лидер Масуд Барзани беше категоричен, че иракските кюрди имат право да се самоопределят. Той коментира още, че се надява днешните иракски управляващи да се стремят към по-добри отношения с кюрдите в страната, които по думите му са били подлагани на геноцид в миналото. Искам още веднъж да подчертая, че този референдум няма за цел да очертае граница на Кюрдистан. След вота ние сме готови да започнем преговори с Багдад и сме готови да им отделим толкова време, колкото е нужно. Една, дори две години. Ще се радвам на конструктивен диалог, но никога няма да се върнем към миналото и да предоговаряме проваленото ни сътрудничество. Същевременно Върховният съд на Ирак вече обяви допитването за незаконно. На него се противопоставиха още Турция, Съединените американски щати и Иран. Миналата седмица Анкара дори проведе военно учение по иракската граница, с което се надяваше да се противопостави на референдума. Противниците на вота смятат, че единственото, което той ще постигне, е да изостри напрежението в региона.